Следващите ни гости, които предизвикаха направо буря в социалната мрежа, защото излязоха с петиция, в която се казва, че Русия е агресор, и то авторитарния агресор в случая, че Крим е украински. А професор Искра Баева, както и Стойо Тетевенски са в студиото. Добре дошли! Здравейте! С ясното съзнание, че сте предизвикали много голяма полемика, защото точно вие, а не някой русофоб, поставя въпроса каква е разликата между Путин и Русия, отношението към Русия и отношението към Путин. Викали сме политици от БСП, които в отговор на въпрос какво е Путин за вас, изпитват неудобство да говорят, не знаят какво да кажат. Вие обаче сте с ясна позиция. Добре дошли. Добре заверили. Здравейте. Първо искам да кажа, че все пак тази петиция е от 24 февруари. Той е от самото начало. Той е от самото начало, минал един месец. Така че реакцията ми се вижда на тая петиция, ми се вижда малко закъсняла. Аз я обяснявам, защото сега стана скандала. Пък знаете, че хората се интересуват от скандали, а не от позиция. Но тъй като не съм е писала тази петиция, имам забележки към нея, то искам да дадем първо думата на Стойо Тетевенски, който е един от авторите. Разкажете ни. Да, кажете, обяснете позицията си, обяснете защо във вашето очи Русия не значи Путин. Защото в България обикновено се слага знак за равенство и това води до, как да кажа, много жестоки полемики. Да, добро утро и на вас. Значи, със сигурност на първо време трябва да кажем, че тук разделението русофоби и русофили е различно от разделението ляво-дясно. За нас първата реакция, която имахме, която всъщност доведе до тази петиция на първия ден на войната, може би първата публична позиция от активисти срещу войната беше на леви активисти. Идеята на тази петиция беше... Извинявайте само, вие русофили ли сте в този разговор? Вие сте? Вие? Аз не мога да кажа, че съм русофил. Не мисля, че това е за мен е важното в случая. По-скоро... Изходната точка ми беше интересна. Изходната точка за мен е лявото. Добре. Ляво означава обаче антивоенно. И в случая първия ни приоритет трябва да бъде не на войната, защото невинни хора умират без да се отчете всъщност тяхната история. И не на войната в случая, разбира се, означава да спрем Путин. Това е първата и изходна точка. Обаче в тая декларация и в нашите последователни позиции, тъй като разбирате, това беше първия ден, първата реакция, след това много имаме, нали, повече време да размишляваме и да премисляме какво се случва. Втората ни важна позиция също обаче трябва да бъде в рамката на не на войната, не на ескалацията. Защото, за съжаление, това, което виждаме в България, все повече се говори едно такова провоенно статукво се налага. Знаете, аз казвам, че в България се появиха повече натовци от НАТО станаха много българи, защото се говори за затваряне на небето на Украина, за изпращане на оръжия в Украина, нали, за навлизане по такъв начин във военния конфликт и удължаване на военния конфликт, който в крайна сметка може да доведе до по-голяма ескалация не само в Украина и Русия и продължаване на страданието там, но и в глобален мащаб. Връщам ви малко по-назад в разговора. Какво казвате на хората в България, които смятат, че Путин е там с армията и оръжията си, за да защити страната си и Украина и рускоговорящите хора в Украина от нацистите? Това е, как да кажа, стожера на... Въобще обяснението за денацификацията, да, и демилитаризацията. Сега вижте, значи, подписката, петицията е срещу войната. Ние сме категорично срещу войната. Това не означава да заемем едната страна във войната срещу другата страна, защото това само ескалира войната. Същевременно няма как да не признаем от кого беше започната войната, как беше започната и как продължи, защото петицията е от 24 февруари, но ние сме вече един месец по-късно и виждаме и разрушенията, и в крайна сметка цивилните жертви, военните жертви. Всичко това ескалира и продължава. Въпросът ви, вашия въпрос тук е правилен. Дали трябва да се раздели Путин от Русия?
Сега, разбира се, че всеки народ избира своите управници в крайна сметка, но Русия е с много по-далечна история, много по-голяма държава от един човек, независимо кой е той. И другото, което искам да кажа е, че все пак, когато осъждаме, категорично осъждаме агресията, изобщо войната, изобщо военните средства за решаване на политически спорове, политически или други, то трябва да кажем, че тази война не избухна без причина. Значи причини имаше. И причините бяха не само от една страна, и от две страни, и даже повече от две страни, защото спора формално е между Русия и Украина, но всъщност в него участват много други сили, много западни сили. И накрая, за това, което вие зададохте въпроса, нацистка ли е Украина, както бяха. В началото имаше един призив за денацификация на Украина. Вижте, в Украина има нацисти, това е безспорно. Някои от тях участват и в армията в момента. Батальона Азов и други подобни, но управлението не е такова. Украинците не са такива. Бежанците, които са вече 3 милиона към 4 милиона вървят, не са, разбира се. Същевременно обаче не мога да се съглася и с обратните обвинения, защото те са също много широко разпространени, че Русия е нацистка. Всъщност там обвинението, че е фашистка. Украина нацистка, Русия фашистка. И това не е вярно. Това са чисто пропагандни войни. Какво е за вас Путин? Вие сте историк, може да сравнявате, може да прогнозирате. Без съмнение, авторитарен лидер, който управлява твърде дълго Русия и вероятно поради тази причина първо трябва да се оценят неговите заслуги. Той върна Русия в международните отношения на предни позиции. Това не беше така преди него, но извинете, но може би поради факта, че управлява твърде дълго и че този конфликт на Русия с Запада, в който трябва да признаем, че причините за този конфликт не са само от руска страна, те вървят и от другите страни, настъплението върви и срещу Русия. Така че той за мен е до някъде обяснимо, но неприемливо реши да реши този спор с Русия. Когато написахте, че е агресор, какво ви се случи? В социалната мрежа. Те го написаха на 24 февруари. През този период имах много различни изяви и никога не съм казвала друго, освен че това е агресия, руска агресия, тя може да се обясни, но е агресия. И трябва да ви кажа, че бях много атакувана от колеги украинци и колеги, които казваха, не е достатъчно, трябва повече, трябва да се каже, че тя е фашистка. Така. Сега още по-остра позиция. Моля? Още по-остра позиция да имате. Да, и да кажа, че Русия е фашистка държава. Сега след тази декларация започнаха да ме подкрепят. Което означава, че хората не разсъждават. Значи няма конфликт, в който да е черно-бял. Да има прави само от едната и виновни само от другата страна. Няма никакво съмнение, че Русия нападна Украина, че обстрела е над украинци, че украинците бягат. Няма никакво съмнение в това отношение. Путин, ако говорите за него, е един авторитарен лидер. Секунди за такива имаме. Има много други. Секунди имаме, моля ви, за много бърз отговор на въпроса за българската позиция. Каква е тя? Това ли е правилната, справедливата? Логичната позиция в момента. Вижте, за сега ми се струва, че това е правилната позиция, но трябва да имаме предвид, че обществото е много разделено и всяка по-крайна позиция би застрашила една или друга част от обществото. Добре, много ви благодарим за коментара. Сега